Да. Готови сме с записа. Професоре, може да стартира. При мен нещо стана. Може Така, би ми е писало, че записвам, професор Панчовска. Трябва да кажете. чувате ли ме Да, сега? да, да, Аз видях. ви чувам, но нямам екрана с вашата презентация и това, което трябва да виждам. Извинявайте, но нещо такова стана. Може би сте ги минимизирали някъде долу? Не, не го виждам минимизирано и не мога да си обясня защо. Защо така стана? Изчезна ми екрана. Чакайте да... Забавям всички в същото Искате ли, време. присъединете се отново, излезте и се присъединете отново. Добре, Ние така ще ще започнем с направя. професор. Точно Да. така. Добре, Да. благодаря. Професор, ако искате, може да започвате. Добре, започвам. Добър ден на всички. Благодаря на всички, които са тук и които проявяват интерес към тази тема. Надявам се така да оправдаем доверието и да ви представим това, което така сме си поставили за цел с професор Панчовска и с госпожа Ботева, с която също говорихме по този въпрос. Заглавието като цяло на днешния семинар "Защо закъснява диагнозата" е доста провокативно и доста важно за всички пациенти, както и за нас, които сме ангажирани в диагностиката, терапията и целият път, свързан с оплакванията на пациента, лабораторните констелации, до лечението. Това, на което аз като имунолог ще обърна внимание, са автоантителата, т.е. имунологичните стигми на синдрома на Сюгрен, и ще представя имунологичната гледна точка на това съответно заболяване. Така. Сега, че закъснява диагнозата, закъснява. И това е процес, който е описан не само в България. Ние често така сме склонни да смятаме, че сме много зле, че в другите страни всичко е наред. В конкретния случай нещата не са точно така. Навсякъде закъснява. И в Западна Европа закъснява, и в Америка закъснява, и в Канада закъснява. Като цяло в Северна Америка, Канада и Съединените щати на този процес се обръща доста сериозно внимание. То не е само за синдрома на Сюгрен, то е за всички автоимунни ревматични заболявания. Има едно широко изследване, където установяват близо 11 причини защо закъснява диагностиката, и тя закъснява с години обикновено, в зависимост от страната, в зависимост от населеното място. Този процес е различен, но като цяло навсякъде има проблем. Една от най-честите причини, поради които закъснява диагностиката на синдрома на Сюгрен, това е неназначаване или късно назначаване на имунологични тестове. Второ място по честота за причините за закъснение и за недостатъчно качествената диагностика на заболяването. Защо не се назначават или късно се назначават имунологични тестове? Първо, голяма част от колегите в мрежата, в медицинската мрежа, не знаят за тези тестове. Особено в така по-малки населени места. За тях се сещат вече късно или въобще не се сещат. И това нещо е много сериозен проблем, защото, както ще се опитам да ви убедя малко по-късно, имунологична диагностика много помага за диагностициране на заболяването, а съответно диагностицирането на заболяването е най-важното нещо, което да даде възможност после то да бъде лекувано. Какво изследваме ние като имунолози? Изследваме автоантитела. Сега помните, по време на короната много беше интересно да си говорим за антитела. Аз имам антитела, ти нямаш антитела, моите са повече от твоите и така нататък. В случая говорим за автоантитела, т.е. антитела, които атакуват собствени структури на организма. Т.е. това е нещо, което прави проблем. Антитела, които увреждат собствени структури на организма и участват в процес на хронично възпаление, а както професор Панчовска по-късно вероятно ще обърне внимание, процеса на хронично възпаление е ключов фактор съответно в развитието на синдрома на Сюгрен. Тоест, ние трябва да ги намерим тези автоантитела и да видим кои от тези автоантитела се свързват конкретно с синдрома на Сюгрен. Нека да започнем с първия вид автоантитела, и това са антинуклеарните автоантитела. Известни още като АНА. Със сигурност всички сте ги чували.
И това е най-изследваният имунологичен показател по света. Тук сме си направили, аз съм си направил по-скоро труда да сравня две лаборатории. Червените колонки са нашата лаборатория на УМБАЛ Свети Иван Рилски, а сините колонки са на Джонс Хопкинс Clinical Immunology Lab, което е, може би, най-добрата клинична имунология в света, ангажирана в сферата на автоимунните заболявания. Виждате, че и двете лаборатории, най-честият показател, който се изследва, са антинуклеарни антитела. Защо така? Първо, защото антинуклеарните антитела не са един вид антитела, а това е една голяма група, близо 200. И затова аз често обичам да казвам, че когато установим положителни антинуклеарни антитела, това не е още отговор на нищо. Това е въпрос. И при диагностиката на синдрома на Сьогрен, имунологичната диагностика започва именно с този въпрос. Има ли автоантитела, наречени антинуклеарни или АНА, или няма съответно такива? И тук трябва да обърнем внимание. Наличието на антинуклеарни антитела далеч не слага диагноза синдром на Сьогрен. Далеч не слага дори имунологична диагноза синдром на Сьогрен. Далеч не слага дори диагноза автоимунно заболяване ревматично. Далеч не слага диагноза даже автоимунно заболяване. Затова положителната АНА е сериозен въпрос. Първо, голяма част от хората, които са описани като здрави, при всичката относителност на това понятие, защото не е ясно дали те ще останат здрави, както ще се опитам да ви убеда по-късно, около 5% от хората, които са здрави, имат повишено количество АНА. Смята се, че половината от тях в бъдеще ще развият автоимунно заболяване. Другата половина никога няма да развият автоимунно заболяване, а ще останат с увеличено количество АНА. Тоест не трябва да се бърза, че съответно увеличените антинуклеарни антитела означават синдром на Сьогрен или ревматично заболяване. Това е само началото на имунологичната диагностика. Виждате антинуклеарните антитела при колко много ревматични автоимунни заболявания могат да бъдат увеличени. Системен лупус, ревматоиден артрит, ювенилен артрит, системна склероза, миозитите, тироидита на Хашимото, автоимунни хепатити, първична билиарна цироза, която сега е известна като първичен билиарен хепатит, феномен на холангит, феномен на Рейно и така нататък. Виждате, че антинуклеарните антитела могат да са увеличени при множество инфекции. Лаймска болест, туберкулоза, вирусни хепатити, ковид, грипни инфекции, токсоплазмоза и така нататък. Тоест една банална инфекция може да ви покачи антинуклеарните антитела. Хората често се стряскат, казват край, аз имам автоимунно ревматично заболяване. Ако имаме сухота в устата, евентуално или нещо подобно, си поставят диагнозата Сьогрен и това съответно ги вкарва в нещо, което така на популярен език, нека да го наречем филм, който далеч не е сигурно, че е много верен. Антинуклеарни антитела има и при тумори, при злокачествени заболявания. Има ги при бременност, при напреднала възраст, при фамилна история за автоимунни заболявания, без съответния човек да ги има, при сърдечно-съдови заболявания, изгаряния, травми, при розацея има антинуклеарни антитела, при остеоартрит и така нататък. Тоест, когато установим антинуклеарни антитела, още сме до никъде имунологично. И е много важно и как ги установяваме. Това е един голям проблем и в групата често сме писали и говорили, групата на пациентите с ревматични заболявания, организацията в България, как се изследват антинуклеарните антитела. В цял свят се изследват предимно по два начина. И първия начин е чрез така наречените ELISA методи. Тогава получавате число. 0,6, 1,2, 3,8 и така нататък. Това не е най-добрия начин и това е много добре известно, че най-добрият начин, така наречения златен стандарт, е другия метод. Имунофлуоресцентен метод. И както виждате под редакцията на доцент Екатерина Иванова Тодорова, ние имаме дори една такава книга, Имунофлуоресцентно определяне на антинуклеарни антитела, златния стандарт. Като термина златен стандарт не сме си го измислили ние, то общо приет и се смята, че този метод е много по-точен и много по-информативен. Така че имайте предвид, че това е много важно за имунологичната диагностика. При имунофлуоресцентния метод
нещата изглеждат така. Или имаме минус, или имаме 1:80, 160, 320, 640, 1280, повече от 1280. Нататък вече няма смисъл. Има лаборатории, които 3600, 5000, това вече няма смисъл. Над 1280 сме в сферата на силно положителното и там количествата вече нямат никакво значение. Общо взето, 1:160 е границата. И над 1:160 вече имаме позитивни антинуклеарни антитела, като отново обръщам внимание, че те могат да са позитивни при много състояния, не само при синдрома на Сюгрен. Стигайки до тук, съответно, трябва да си помогнем и по още един начин. Освен титъра 1:160, 1:320, е много важно на този хубав метод, на този златен стандарт, ние да определим и типа светене, как светят клетките. Това е една концепция, която е от 2014 година и се нарича ICAP – Интернационален консенсус за АНА-типовете светения. 2014 година съответно стартира тази концепция, 2017 година България се присъединява към нея и сега България е една от малкото страни, които са се присъединили към нея и някои лаборатории, айде да не казвам кои лаборатории, защото не са твърде много, да не кажа, че е една, съответно използват този ICAP тип образи. Тоест, не само титър, не само едно към колко са антинуклеарните антитела, а и как изглеждат. При синдрома на Сюгрен обикновено виждаме един от тези два вида образи. AC4 е известен и така светят тези видове антинуклеарни антитела, които са много типични за синдрома на Сюгрен, известни като SSA-RO или SSB-LA. Друг вид антитела, които могат да бъдат позитивни при синдрома на Сюгрен, това са SMRMP и те сметят по малко по-различен начин. Начина светенето е известно като AC5. Тоест, освен като титър, ние се ориентираме и по начина на светене. На къде отива работата? Кой вид от тези 200 подвида антинуклеарни антитела ще бъде евентуално положителен? Дали тези видове, които са свързани с синдрома на Сюгрен, или съответно не. Тоест, както виждате, диагностиката е постъпателен процес. Първо трябва да видим имаме ли антинуклеарни антитела по модерния метод, после трябва да видим какъв образ ни дават тези антинуклеарни антитела, за да ни насочат към съответните подразделения. Както казахме, антинуклеарни антитела има в близо 80% от пациентите с синдрома на Сюгрен и най-честата тяхна разновидност е известна като SSA-RO, 75% от пациентите. Другия вариант, другото антитяло, което е пак под вариант на антинуклеарните антитела, това е SSB-LA, който се наблюдава в 30-50% от пациентите с синдрома на Сюгрен. Най-често, в най-честите случаи, имаме положителни и двете антитела, и SSA-RO, и SSB-LA. Обаче, това също не е отговор все още на нищо, не е имунологичен отговор на нищо, защото тези антитела се срещат и при системен лупус. SSA-RO го има при 50% от лупусните пациенти, SSB-LA го има 15-20% от лупусните пациенти. Подразделенията на антинуклеарните антитела, които установяваме на втора линия, казахме ги, това са SMRMP. Близо при 1/3 от пациентите с синдрома на Сюгрен можем да ги установим. Подобна е цифрата отново и при системен лупус. И тук се появява един неочакван помощник. И това е ревма-фактора. Обикновено хората, като чуят ревма-фактор, мислят за ревматоиден артрит. Аз лично бих предложил наистина да му се смени името на това антитяло, защото асоциацията ревма-фактор, ревматоиден артрит е много силна, но вижте ревма-фактор при колко много други състояния, заболявания може да се установи. Освен при ревматоидния артрит и синдрома на Сюгрен, където го има 55% от случаите, ревма-фактор имаме при лупус, при системните колагенози, при полимиозит, при болест на Вегенер, при автоимунни хепатити, при инфекции, при тумори, при панкреатити и така нататък. Но във всички случаи, след положителните антинуклеарни антитела,
Следващата стъпка надолу в имунологичната диагностика е да видим техните подразделения. ССА-РО, ССБ-ЛА, евентуално СМРМП и по-нататък да видим съответно и ревма фактора, който не е от групата на антинуклеарните антитела. И ето ви един пример от реалната диагностична практика нашата за пациенти с синдром на Сюгрен. Виждате класиката, високи антинуклеарни антитела, повече от 1280, типичния образ AC4, както светят положителното SSA-RO и SSB-LA. Също така, ревматоидният фактор увеличен. Най-честия случай изглежда точно така, съответно, имунологичната диагностика при синдрома на Сюгрен. Само, че не винаги нещата са толкова идеални. Някой път имаме само SSA-RO, а нямаме SSB-LA. Някой път имаме SSA-RO заедно с RO52. Друг път имаме SSB-LA заедно с RO52. А някой път имаме само СМРМП, макар и много рядки са такива случаи, заедно с увеличените антинуклеарни антитела с образ AC5, който кореспондира на съответно СМРМП. Тоест има няколко варианта и имунологичната диагностика не е проста, но разбира се, имунологичната диагностика е само част от диагностичния процес. Тя е просто едно парче от пъзела, който по-нататък би следвало да наредят нашите колеги от клиниките и отделенията по ревматология. Само, че ние имунолозите стоим някъде другаде и това е много важно, защото антителата се появяват преди синдромите. И това е нещо, което е изключително важно. За първи път това наблюдение още 60-те години. 1916 година се установява, че антинуклеарни антитела може да има години преди клиничните симптоми. Това се потвърждава през 90-те години, а вече за конкретните подразделения на АНА, които ни интересуват ССА-РО и ССБ-ЛА, през 80-те и 90-те години се установява, че тези антитела ги има години преди заболяването. И тук трябва да обърнем внимание при бременни жени. Ако те не знаят, че нещо се развива при тях и имат само антитела, тези антитела, особено SSA-RO, могат да преминат през плацентата и да доведат до така наречения неонатален лупус. Заради това такива пациенти, които имат в семейството си синдром на Сюгрен, би следвало, когато са бременни, да бъдат изследвани или планират бременност за тези антитела, защото те могат да ги имат без изобщо да имат представа за това, без да има клиника. Клиниката може да се развие в бъдеще, а може и никога да не се развие. И такива случаи има. В по-близо време, по-близко до нас време, 2003 година, Арбакъл прави едно много голямо изследване и установява, че времето, когато хората имат антитела и поставянето на диагнозата е 3 години и 3 месеца. Това е в Съединените щати и то в големи центрове. Виждате, 3 години закъснение. Антителата ги има, симптоми няма или има някакви разхвърлени симптоми, които хората игнорират и диагнозата се поставя след 3 години, терапията започва с 3 годишно закъснение. В 2006 година на един сериозен конгрес по въпроса на Annals of New York Academy of Science се установява същото. Представителите SSA-RO и SSB-LA 3 години и 4 месеца вече ги има преди да имаме клинични изяви и съответно поставяне на диагнозата. Ако се върнем в Европа, защото сега бяхме в Америка, 2011 година в Швеция се установява, виждате тази таблица, за антинуклеарните антитела. 4 години преди симптомите тях вече ги е имало, а диагнозата в Швеция закъснява с 7 години и половина. При РО подобна картинка. 6 години и половина преди клиничните симптоми, вече антителата са налични, 8 години закъснява диагнозата. В случая с ЛА подобна история. 4 години преди симптомите имаме вече антитела, 7 години закъснява диагнозата.
Вероятно, за нашата страна не разполагам с такава статистика, но най-вероятно цифрите са много подобни и те са много подобни в големите градове. В София, в Пловдив, във Варна, в Стара Загора, в Плевен и така нататък. Вероятно цифрите са много по-високи и много по-плашещи в малките населени места, което по принцип е страшен проблем за имунологичната диагностика. Хората в малките населени места нямат достъп и нямат и достатъчно компетентни колеги, които да ги насочат към имунологична диагностика. И това е наистина проблем. Не, че са некомпетентни, просто имунологичните изследвания са изследвания, които са сравнително нови и особено хора от по-възрастните поколения. Те не са дори и учили имунология, защото не се учеше някога. И с застаряването на лекарите като цяло се досещате сами къде е проблема. Така че антителата предшестват клиниката при синдрома на Сюгрен и това е един важен въпрос. За това дори има някои термини. Автоимунна преболест. Имаме антитела, нямаме съответно клиника. Ако си позволя да цитирам, това е ревю от едно от големите имена в имунологията от август 2023 година, пациентите могат да показват автоантитела много години преди проявата на клиничните симптоми на болестта. Период, наречен преклиничен автоимунитет. Установяването на тези антитела в рисковите популации може да даде възможност за ранното установяване на евентуалното заболяване и започване на терапия. Тоест, ако ги знаем антителата, когато започнат симптомите, и колегите бързо се ориентират. И пациента, като си знае, че има антитела, веднага отива при ревматолога, а не казва, нали, айде сега след нова година, айде да мине лятото и така нататък. Тоест, разбирате колко е важно това време да бъде съкратено. Защото вие като пациенти знаете терапията, знаете колко е важно тя да започне на време и какъв много по-добър ефект би могла да има, започвайки на време. И тук е мястото, съответно, на нас, имунолозите. Ето виждате още една схема. Състояние на здраве. Нямаме симптоми, нямаме антитела. Състояние на автоимунитет. Нямаме симптоми, но имаме автоантитела. Нашата мечта е да хващаме нещата ето тук. И после вече имаме антитела и имаме автоимунитет. Защото ходът на автоимунното заболяване, особено на синдрома на Сюгрен, е такъв. Генетичен терен, някакво събитие, което е свързано или с инфекция, или съответно с хормони, с психологически стрес, с работа нощем, с имуностимуланти, много често и с още хиляди причини, след което имаме автореактивна реакция и автоантитела. Тук до синята стрелка е нашата идея, ако можем да хванем пациентите. Тогава, когато имат антитела, нямат симптоми или имат слаби, нехарактерни симптоми, които те съответно могат да игнорират. Защото когато вече се пречупи имунологичния толеранс, когато навлезем в автоимунитета, хората могат да бъдат подготвени, ревматолозите могат да бъдат подготвени и могат да бъдат взети бързи и трайни мерки, а не да се стига до това закъснение, когато много често нещата са твърде напреднали и терапията е съответно с по-лош ефект. Водени именно от тези съображения, в пакета клинична имунология от миналия септември влезоха, виждате тук всички тези антитела, виждате съответно SSA-RO, SSB-LA, антинуклеарните антитела, т.е. типичните за синдрома на Сюгрен. И съответно ще кажете, добре, като са влезли още от есента, защо не ги правите безплатно? Ще ги правим безплатно. Въпросът е, че те влязоха преди да са минали качествен контрол, а никоя лаборатория няма право да прави тестове по каса, ако тези тестове не са минали качествен контрол. Процедурата за качествените контроли при нас не е толкова бърза, колкото бихме искали, но вече тя е минала, така че аз лично се надявам на есен тези изследвания да бъдат напълно безплатни, за да можем да хванем или да се опитаме да хванем нещата още тук и да имаме едно повишено дебнене и съответно тук вече ревматолозите ще решат дали системата да е watch and wait, чакаш,
и наблюдаваш, или системата да е ниски дози плакинил, това вече са терапевтични подходи, които не е моя работа, съответно аз да се бъркам, и двата вида подходи имат своите плюсове. И последния слайд, на който искам да обърна внимание, е серонегативен синдром на Сюгрен. По неизвестна причина пациентите много го обичат и редовно си поставят такава диагноза. Истината е, че това е нещо, което все още не е достатъчно изчистено и ясно. Какво значи серонегативен? Значи няма антитела. Няма антитела в кръвта. Значи ли това, че въобще няма антитела? Ами не значи. Това го обяснявахме и по време на короната. Това, че няма антитела в кръвта, не означава, че няма имунен отговор. Това не означава, че няма клетки, които са готови при определени стимули да започнат да секретират антитела. Така или иначе, негативни стойности на серумните автоантитела поставят тази диагноза серонегативен синдром на Сюгрен, който може да бъде двойно негативен, т.е. нямаме двете типични автоантитела SSA-RO и SSB-LA. Може да има ревма фактори, може да има АНА. Имаме варианти тройно негативен. Нямаме SSA-RO, нямаме SSB-LA, нямаме и ревма фактори, можем да имаме АНА. Четворно негативния вече нямаме нито SSA-RO, нито SSB-LA, нито ревма фактор, нито антитела. Колко е чест серонегативния синдром на Сюгрен, никой не може да ви каже със сигурност. Дават го между 8 и 37%. Това е много голям разкрач. Това е много голям рейндж, както казват. Тоест, когато имате голям рейндж, означава най-често липса на достатъчно данни. Има около 3 или 4 така проучвания, които дават основание да смятат, че той е така в по-позитивната фаза. Тоест, по-слабо системно засягане, по-слабо засягане на вътрешните органи, засягат се предимно епителя и жлезите, т.е. един по-благоприятен вариант. Но пак обръщам внимание, твърде е рано да дадем информация за серонегативния синдром на Сюгрен, която да има някаква висока степен на достоверност. И накрая ще се спра на още един фактор, много важен от гледна точка на диагностиката на синдрома на Сюгрен. Тук какво пише? Тук пише, че твърде често ние даваме власт на машините да четат, докато машините не могат да четат. Машините възпроизвеждат. Там липсва контекст. И тук, както виждате надписа, че компютърната глупост ги прави опасни. Какво имам предвид? Имам предвид следното. За синдрома на Сюгрен, както и за много други заболявания, трябва някой да мисли върху тях. Опитах се да ви убеда как върви диагностичния процес. Не става, пускате си АНА профил някъде и после пляскате в страницата на организацията и казвате, айде кажете ми сега какво значи това. Човекът, който го е направил, трябва да ви каже, което означава, че в лабораторията, в която сте изследвали, трябва да има лекари, които да мислят за това, които трябва да комуникират с ревматолозите, които трябва съответно да кажат възможно ли е това, не е ли възможно, може ли е да е грешка, нека да го повторим. И това е изключително важно за имунологичната диагностика на синдрома на Сюгрен. И това е екипа на лаборатория по клинична имунология на УМБАЛ Свети Иван Рилски, хора, които мислят. И тук да цитираме професор Рачков, който съвсем правилно казва, имунолозите, колеги, не растат по дърветата. Благодаря на всички за отделеното време и внимание. Благодаря, професор Кюркчиев. Въпросите след малко. Вие начертахте идеалния вариант, в който хората получават разчитане на разследванията си. Ами към него трябва да се стремим. Към него трябва да се стремим. Нашите пациенти не са втора категория от другите пациенти, така че така трябва да се опитваме да бъдем най-добри. Така е. Надявам се и един ден да се случи наистина добрата комуникация. Тя се случва на места, но не навсякъде, както подчертахте, между ревматолози и имунолози. Тук в София е ясно, че стават нещата. Но не може само в София. Не може само в София. Да, в София нямаме проблеми, в Пловдив нямаме проблеми, във Варна нямаме проблеми, но знаете, голяма част от пациентите живеят в малки населени места и това е чудовищен проблем. Така е. И се надявам да има повече имунолози. Все пак, за напред.
Сега споделям презентацията на професор Панчовска. Не знам, вижда ли се. Какво виждате? Аз виждам, че я споделих, пък вие дали я виждате, не знам. Да, идеално се вижда. Добре. Вижда се. Професор Панчовска, вие всичко виждате. Всичко виждам. Няма да мога да управлявам смяната на слайдовете. Ще разчитам на вашата помощ при тези така технически новости, които възникнаха и да уточня, да подчертая, за мен винаги е така голямо удоволствие и вдъхновение, когато мога да бъда на различни форуми, да бъда заедно и да участвам с професор Кюрчиев, защото начина, по който представя материята и възможността да припомня, а защо да не призная, че и да допълня и надграда, това е също една от причините да участвам с такова голямо удоволствие. Професор Панчовски, Разбира се. вашето мнение, знаете, че колко е важно за мен. Така е. И се радвам че надявам се и ще бъдем полезни за пациентите с синдрома на Сюгрен. За първичния синдром на Сюгрен, защо закъснява диагнозата? Тъй като при вторичните форми на болестта, когато се изяви сухота, тогава обикновено се тръгва в посоката, че това е синдром на Сюгрен, че това е вторичен Сюгрен. Сега да помоля за смяна на слайда. Чакайте само да видим тук какво ще стане, че днеска техниката ни е най-силната страна. Чакайте само да отида на презентацията, където е тя и добре. Ето я. Да, ето. Готов. Вярвам, че ще стане. Времето ще се удължи и разтегне. Няма да мога да показвам лично аз, но минавайки през слайдовете, смятам, че ще мога да ориентирам в информацията, която е в тях. На днешната дата, преди 125 години, се е родил Хенрик Сюгрен. И това е определения световен ден за хората, които страдат от синдрома на Сюгрен. Защо правя този кратък и ще направя исторически преглед? Защото Хенрик Сюгрен, този шведски офталмолог, за първи път описва болестта в нейната многопосочност, т.е. като очен лекар, той описва кератоконюнктивитис сика, започва да прилага бенгалското розово за откриване на типичните лезии, които са по конюнктивата, но той всъщност прави достояние първата серия от 19 болни, и те са жени, през 1933 година. Той първи прозира и отстоява в своята дисертация, и това е през 1933 година, че зад сухотата на очите и на устата всъщност стои един системен процес, който най-вероятно е свързан с имунната система. Това е 1933 година, а едва през 1941 година Пол Клемперер изказва вече така становището и разработва своя труд за колагенозите, за болестите на колагена. Синдрома на Сюгрен е малка колагеноза и това прозрение, което прави Хенрик Сюгрен още през 1933 година, определя неговия труд като толкова значим. Но, точно защото е значим, неговият труд не е бил добре оценен. Това го принуждава да се откаже от академична кариера, оттегля се в болница близо до Стокхолм, работи като очен лекар и завеждащ на отделението до 1967 година, когато се оттегля и се пенсионира. Какво се случва различното в тунела, в който е влязал? През 1947 година неговите работи вече са преведени все пак на английски език
и един австралийски офталмолог Хамилтън проявява голям интерес, споделя своите разработки при такива болни и кани Сюгрен на посещение в Австралия. Оттам нататък работата му е видяна. Тя става достояние на света и през 1957 година Сюгрен е хабилитиран като доцент. 1961 година той е вече професор в университета в Гьотеборг. Госпожа Ботева премести слайда, но аз се чувствам по особен начин, освен че се занимавам с синдрома на Сюгрен от 1994 година, но този лекар и учен винаги стои като пример в науката и в медицината, като пример за дългия път към мечтата. Това, че е вярвал, че има такава болест, че тя е различна, че е продължил работата, че е описал по-нататък с нова серия от 80 пациенти, с неговата отдаденост, без да очаква никакви дивиденти от това и както е бил и описван като твърде срамежлив, но отдаден на работата и на науката човек. Ако преминем към следващия слайд, това, което подчерта професор Кюрчиев, това е, че диагнозата синдром на Сюгрен, и говорим за първичните форми на болестта, диагнозата закъснява и това закъснение е с почти 10 години. В ревматологията и по принцип за болестта на Бехтерев винаги подчертаваме, че тя закъснява 8 до 10 години, но и болестта синдром на Сюгрен също закъснява с немалък брой години. Първичният Сюгрен има честота, която според дизайни на епидемиологични проучвания и критериите за диагноза се движи от 0,1 до 4%. Преобладават жените, както при повечето ревматични болести. На 9 жени заболява един мъж. Процентите са различни за Европа и Азия, но така или иначе има категорично различие спрямо географски ширини, спрямо раси и етнически групи. И тези специфики, например за Азия, са, че сухият синдром е много по-леко изразен, докато афроамериканците боледуват по-тежко от синдром на Сюгрен с много повече системни, с органни увреждания. Така или иначе, имаме една зависимост на болестта от генетичните фактори с генетично предразположение, с Хикс хромозомата с женските полови хормони и, разбира се, екзогенните външни фактори. Епштайн-Бар вируса е с така особена значимост, тъй като при преболедувалите с тази инфекция при тях се откриват по-често антиро и ла антитела. По-нататък болестта се модулира по отношение на жлезните, на извънжлезните и на имунологичните отклонения. Това е наша пациентка. Държа така да подчертая, че в част от слайдовете ще имаме снимки на наши пациенти. 8 години с професор Томов в денталния факултет ние отговаряхме и провеждахме едно свободно избираемо обучение на студентите, стоматолози, свободно избираемо, но с различен поглед при ревматични болести и техните прояви и от устната кухина, и от слюнчените жлези. Така че модулирането на болестта върви в едната посока по отношение на жлезите, като с напредването на възрастта, когато се изявява болестта, сухотата е по-изразена, но процента на автоантителата, които се откриват, РО и ЛА, е по-нисък. По отношение на извънжлезните прояви, основно във възрастта след 60 години, е засягането на ставите, на белите дробове по типа на интерстициална болест, както и на периферната нервна система. По отношение на имунологичните отклонения, данните няма да... Ще спирам в тази част, тъй като професор Кюрчиев така достатъчно
обстойно, компетентно той представи имунологичните характеристики на болестта. И така продължавам нататък, където отново наша пациентка, че първичният синдром на Сьогрен подчертаваме системно заболяване. Тоест, освен сухотата на очите и на устата, има прояви от различни вътрешни органи. При 3/4 от болните те имат поне една системна проява. Най-често тази системна проява извън жлезите, това е ангажирането на ставите с болки в ставите или развитието на артрит. Много важна особеност. Това е, че клинично да се изявят тези системни прояви след сухотата, периода е доста дълъг. Понякога може това да се случи след 10 години. Ето защо едномоментната диагноза и оттам нататък едно успокоение за пациента или за лекаря не може да настъпва. Необходимо е пациентите да бъдат проследявани. Дори в идеалния вариант след 2000-та година с реформите, които настъпиха, първичният синдром на Сьогрен не се диспансеризира, но те се нуждаят поне на 6 месеца от един контролен преглед. Това, което може да ни изненада при първичния синдром на Сьогрен, освен сухотата, тя върви с един стабилен ход, но автоимунния характер на заболяването, антителата и бурята, която може там да се развие, те определят понякога непредсказуемия ход на болестта, както при всички колагенози. Това е също наша пациентка и продължаваме с следващия слайд. На този слайд са представени, започвам с текста, че към сухотата на очите и на устата при всички пациенти почти, но това е категорично над 50%, болните с сухотата на легавиците имат една хронична умора. Имат нарушен сън през нощта, но са сънливи през деня. Често страдат от сънна апнея и всичко това комбинирано, съчетано по този начин, нерядко се определя като депресивно състояние, изписват се антидепресанти и тези жени биват въвеждани в един омагьосан кръг. В хода на протичането на болестта, сухите прояви, сухотата на очите, ксерофталмия и на устата, наричана ксеростомия, обичайно запазват един стабилен ход. За съжаление на пациентите, те търпят леко облегчение. Това е и наше съжаление, защото какво по-радостно да е от това, когато пациент с една ангина след 10-15 дни дойде и каже: здрав съм, всичко премина. А тази болест сякаш няма излекуване и това не звучи толкова оптимистично. Автоимунните отклонения и антителата участват в обострянето на болестта, както и в настъпването на ремисии. Но особено важно е след това едномоментно уточняване пациентите да бъдат проследявани, да бъдат контролирани. Защо? Защото в едно пречупване на клиничната картина на фона на дискомфорт за сухота може да настъпи период на загуба на тегло, изпотявания предимно нощни, температура и тогава трябва да се търси вече злокачествено кръвно заболяване, лимфом. А те се развиват в тази група на пациентите с Сьогрен 44 пъти по-често, отколкото в общата популация. На големия на фигурата, която е представена, но аз не мога, вижда ли се моя стрелка или не, да попитам. Възпалението на паротидните жлези не се вижда стрелка. Не се вижда, за съжаление, но да, така се получи. Но тук искам да направя няколко акцента по отношение на клиничната картина. Това е, че оголемяването, възпалението на слюнчените жлези, на най-големите са паротидните, както при заушка. Това е твърде характерно за болестта на Сьогрен.
Това, което подчерта професор Кюрчиев, че при жените с лупус могат да се и Сьогрен могат да се родят деца, които са с неонатален лупус. Но ако тези майки имат ро-антитела в кръвта, при децата те могат да се родят с вроден сърдечен блок пълен, т.е. сърдечната честота да бъде критично ниска на новороденото. По отношение на храносмилателния тракт, който липсва тук на картинката, но държа да подчертая, че освен, че има атрофичен гастрит, много интересно е засягането на панкреаса. Над 40% от пациентите с Сьогрен имат покачване на амилазата. Да, то е лекостепенно, няма драматичната картина на остър панкреатит, но панкреаса като един и екзокринен, освен ендокринен орган, също се ангажира при първичния синдром на Сьогрен. За ставите уточних и още нещо относно мускулната болка. Пациентите, които страдат от синдром на Сьогрен, тези жени с хронична тумора имат една дифузна мускулно-скелетна болка. Тя е фибромиалгична, а същински миозит да има автоимунно възпаление на мускулните влакна, на мускулите, това е изключително рядко, под 1%. Но винаги при тези оплаквания за дифузна мускулна болка е необходимо и се пускат мускулните ензими, креатинкиназата и се прави електромиография. По отношение на въпроса, може ли да има синдром на Сьогрен без да има сухота на лигавиците? Да, може да има и такива случаи, когато системните прояви и проявите от вътрешните органи изпреварват демонстративна изява на сухота от очите и устата. Това не е рядко при млади хора, когато за относително дълъг период от време те поддържат температура, имат засягане на черепно-мозъчни нерви. И ако се изследват насочено с всичките антитела, с панела на антинуклеарни антитела, се откриват и ро и ла антитела. Т.е. те се явяват една улика за синдрома на Сьогрен. Също биопсията, когато има дискретни, неубедителни сухи прояви, една биопсия на малки слюнчени жлези с типичната хистологична находка ще потвърди диагнозата синдром на Сьогрен. Също епизодичното подуване на паротидните жлези. Човека не страда повтарящо се от заушка, от епидемичен паротит или пък на подчелюстните слюнчени жлези. Това винаги насочва към този рецидив. Понякога ги лекуват многократно с антибиотици пациентите, но когато се изследват, направят се имунологичните изследвания, те се явяват в едно потвърждение за синдрома на Сьогрен. И към всичко това, към тази многообразна клиника, където е по-типично да излизат напред сухите прояви от очите и от устата, имаме едни основни лабораторни тестове, които са като биологичен отпечатък върху болестта. Те почти никога не липсват. Ежедневните изследвания, пълната кръвна картина установява, че имаме цитопения, т.е. снижение на еритроцити, много по-често е на левкоцити. Не ни изненадва, че те са долногранични или дори по-долногранични. Може да открием снижение на третия ред на тромбоцитите. В другите изследвания прави впечатление, че СУЕТО стои значително повишено при един нормален C-реактивен протеин. И от електрофорезата прави впечатление високите стойности на гама-глобулините. Така че това е едно многообразие в изявата на болестта, като типично е сухите прояви да предхождат органно засягане, а то може да се случи и след 10 години, и макар много по-рядко, органното засягане да излезе напред
при една много неубедителна сухота, която още не е станала мъчителна. Към следващия слайд така е изведено с госпожа Ботева. Ще препрочета, че няма нито един диагностичен тест, който самостоятелно да може да потвърди диагнозата. Да, най-често имаме сика симптоми, сухота на очите и устата, съпроводено с една хронична умора и с една неспецифична, разлята, дифузна мускулно-скелетна болка, фибромиалгична болка. И така след всичко това и тези различни конфигурации в изявата на болестта, в достигането, догонването на едните спрямо другите прояви, на един коварен период, понякога 10 и повече години, след което настъпва рязко пречупване и се подсещам за една пациентка, която беше много близка родственица на наш колега, работеше в научен институт, при която години наред нокът в химическа лаборатория. Години наред вървеше един спокоен си огрен с сухота и настъпи едно пречупване с продължително подуване на лявата паротидна жлеза, която сякаш се прибра след антибиотичния курс. Но в кръвната картина се запази ускореното слое, анемията, левкопенията. При същата пациентка двукратно се биопсира лявата паротидна жлеза, защото първата биопсия не намери патологична находка, но така или иначе формация имаше. И при втората биопсия с биоптат от същата така формация се доказа, че се касае за един малт лимфом. И после, освен това, че след 25 години настъпи пречупване към малт лимфом, едната особеност е, че колкото и да ги наричаме индолентни, бавни, мудни, относително спокойни лимфоми, немалка част от тях после трансформират в най-агресивните форми на лимфоми, какъвто е дифузния беклетъчен тип лимфом. Така че, като златен стандарт към всеки пациент, когато се поставя диагнозата първичен синдром на Сюгрен, което подчерта и професор Кюркчиев, независимо от клиниката, от находките, от това, което е сякаш като по учебника или дадени имунологични отклонения, трябва да се подхожда индивидуално. Ние говорим за персонализиран подход и това да е мнението на експерта клиницист, мнението на експерта клиничен имунолог, за да не се стига до хипердиагностика или до неглижиране, да се пропуска болестта и то ранните стадии на болестта. На следващия слайд аз ще помоля госпожа Ботева да продължим. Тук са дадени различни групи диагностични критерии. Тези различни групи само подчертават, че на всеки етап имаме различна степен на познанието, искаме да надграждаме, но тези различни групи диагностични критерии, последните са от 2016 година, те обединяват становищата, виждането както на ACR, така и на EULAR за континентите, за Америка и за Европа, но диагностичните критерии, да, те трябва да се ползват като едно ръководство в клиничната практика. Оттам нататък и ще помоля за следващия слайд. При оценката на всяка една от проявите, а вече казахме водещ изначално, първи е този СУК синдром, СИКА синдром. Ние трябва да дадем на него една оценка, която да бъде първофункционална. Как работят? Каква е функцията на слъзните жлези, защото пациента има сухо око, и на слюнчените жлези, защото няма слюнка. И второто необходимо, това е да направим анатомична оценка. Това е пак наша пациентка обща, която е така, където нагледяваме практическия си подход, включително и за това свободно избираемо клинично обучение. И така,
Теста на Ширмер само държа да върнете, защото той е класика. Теста на Ширмер е бил въведен от Хенрик Сюгрен, но той не му отдава толкова голямо внимание, колкото на търсенето на лезии, пороговицата и конюнктивата, точка 3, кератоконюнктивитис сика, и ползването на багрила 1% разтвор на бенгалско розово. Сега се прилага флуоресцин, който е по-малко дразнещ за окото. Сега по отношение на тези сухи очи има и още един тест, който се прави от точните лекари. Това е за стабилност на слъзния филм. И другото е конкретно кератоконюнктивитис сика, тестовете с багрила. Тук искам да направя следния акцент, който и самите пациенти, когато отиват на лекар, те трябва да им стои в главата, че ако се прави тест на Ширмер, който е широко достъпен, има стандартизирани тест лентички, пациентите не бива, идеалното е да не са поставили изкуствени сълзи в очите поне 5 дни, като се има в предвид, че различните форми на изкуствени сълзи, геловете, всичките те различни медикаменти, всички те ще компрометират теста на Ширмер. И другото, второто е да се има в предвид, че спрямо сълзите и слъзния филм оказват влияние, това ще провери и очния лекар, но оказват влияние така наречените мейбониеви жлези. Те са разположени по горния и долния клепач. Те секретират липиди, но тези липиди образуват горния слой на сълзите, на слъзния филм, който покрива окото, и тези липиди по този начин намаляват изпарението. Така че може да има възпаление на мейбониевите жлези. Тяхното състояние, преценката и за тяхното състояние, разбира се, ще бъде научния лекар, но самия пациент може да има и оплаквания субективни, които са свързани с тях. По-нататък продължаваме с следващия слайд. Това е с намаленото отделяне на слюнка с хипосаливацията. И това е пак наша пациентка, която в градуирана чашка събира слюнката, и това е нестимулираната слюнчена секреция. За 5 минути трябва да има поне 5 мл слюнка. Тук имаше само единични пръски. Може да има и стимулирана с теста с дъвка или с лимон. Имало инвазивни с малко по-задна дата изследвания, но оценката за структурата, макар и неинвазивно изследване, с изключителна важност и е също част от диагностичните критерии. Това е сцинтиграфията на слюнчените жлези. Сцинтиграфията на слюнчените жлези е изследване, което показва висока до 87% чувствителност и специфичност до 98%. И сцинтиграфията на слюнчените жлези ще уточня след малко по-нататък какви са нейните предимства, защото пациентите казват: искам биопсия или искам сцинтиграфия. Кой преценява, освен информацията в интернет, кое е подходящото в този случай? Дали да се отива направо към биопсия или при една анамнеза, че са приемани антидепресанти, да минем през сцинтиграфията. На следващия, това са тестове, които са част от диагностичните критерии. Те се изпълняват някои от тях, както слюнчената секреция, буквално в кабинета и в амбулаторни условия. И на следващия слайд умишлено съм въвела и съм представила ултразвуковото изследване. Ултразвуковото изследване като част от ултразвука изобщо към тази методика, тя навлезе широко в ревматологията. Тя има своето място. Категорично. С същата презумпция се тръгне и към ултразвуково изследване на слюнчените жлези,
като трябва да уточня, че ОМЕРАК представлява тези проучвания. Това е една ултразвукова точкова система за оценка на слюнчените жлези. Но този метод не е включен в диагностичните критерии и на този етап немалкият брой проучвания доказват, че няма корелация от образната находка с тежестта на хистологични промени вътре в жлезите, както и наличието на ектази и разширения в каналите на жлезите, което е много характерно. Ето защо ултразвуковото изследване не е показало достатъчно доказателства за диагнозата, лечението и за прогнозата на болестта. По-нататъка преминаваме към едно много важно изследване – биопсия на малки слюнчени жлези. Тази биопсия е осъществена в Лазерния дентален център на Медицинския университет, Денталния факултет. Има, разбира се, различни техники на биопсия. Лазерната биопсия, тя е пак инвазивна, но е максимално щадящо. Независимо от използваната техника за биопсия, в биопсичния материал, това е на наш пациента, трябва да има най-малко 4-6 жлези. А биопсия на паротидните жлези, най-голямата слюнчена жлеза, се прави много по-рядко. Тя е хирургически, трябва да е хирургически достъпна, когато се мисли за лимфом или за туморен процес. При биопсията на малки слюнчени жлези, важно за диагнозата е определянето на фокус скоро. Това е струпване на над 50 мононуклеарни клетки, лимфоцити, около дуктусите, около кръвоносните съдове, изчислено на 4 квадратни милиметра жлезна площ. Метода биопсия на малки слюнчени жлези от долна устна показва достатъчно висока чувствителност и специфичност, но тук има една особеност. Тези препарати е добре да се гледат от лекар, патоморфолог, който в седмицата гледа и поставя диагнози поне на 8-10 различни препарати за слюнчени жлези. Тоест, това трябва да бъде опитен лекар, защото находката, степента, която открива на промените, оценката дори на участъците на атрофия и на фиброза, те са изключително важни за диагнозата. И за това подчертавам пак, много е важен опита на лекаря, който ще гледа препарата. По-нататъка и на следващия слайд относно биопсията на малки слюнчени жлези, да, диагностично откриването на хроничен огнищен сялоаденит. Това изследване, биопсията, е особено ценно в най-ранните стадии на първичния синдром на Сьогрен. Важно е и тогава, когато има клинична картина, но теста за антителата е отрицателен. И още е важен тогава, когато при даден пациент, освен този хроничен фокален сялоаденит, се открие, че има вече оформяне на герминативни на зародишни центрове, инфилтрация не само с клетки около тубулите, каналчетата, а вътре в тях. И това са едни белези, че процеса има готовност да се трансформира в злокачествен. Така че, още веднъж подчертавам, важна е биопсията на малки слюнчени жлези, важна е за ранните стадии на болестта, важна е когато са отрицателни антителата, но има клиника и откриването на някой от определен тип промени насочва към малигненост, към трансформация. Разбира се, един опитен лекар, защото в диференциалната диагноза на сухота, на лигавици, на Сьогрена, това може, макар и рядко, но да се случи при саркоидоза, при амилоидоза. Там имаме допълнителни отцветявания, както е за амилоид, и един опитен лекар би решил да подготви препарати, да ги изследва и за амилоид, за да бъде прецизен, максимално прецизен в диагнозата. Следващия слайд е представена сцинтиграфията на слюнчените жлези.
И госпожа Ботева ще даде следващия слайд, момент. където отново ще акцентирам върху значимостта на, да, те дойдоха сцинтиграфията на слюнчени жлези. Сцинтиграфията, сцинтиграфското изследване се осъществява чрез въвеждане венозно на радиомаркер на изотоп в доза микрокюри технеци 99 пер технетар. Както е показано на лилавата снимката с черния фон, първо изотопа преминава през щитовидната жлеза и след това той се натрупа в слюнчените жлези. Това, което е особено важно и защо сцинтиграфията остана, тя се прави с давност повече от или почти 50 години. Това е така, защото има една много добра корелация между хистологичните промени в жлезите с образа от сцинтиграфията. Тоест, това е много ценно. И затова, когато на някои наши пациенти, които казват защо сцинтиграфия, а пият години наред антидепресанти, и това са техните оплаквания, че им пресъхва устата, че са отрицателни антителата, и ние предлагаме, нека да се направи сцинтиграфия. Защо? Защото ако вследствие на антидепресантите е потиснат по централен механизъм образуване на слюнката и има сухота, но структурата на жлезите е запазена, там няма автоимунен процес, то при едно сцинтиграфско изследване натрупването на изотопа в слюнчените жлези ще бъде по нормален тип. А когато има същинско имунно възпаление, тогава ще имаме характерен образ за синдрома на Сюгрен. По отношение профила на антителата, което е на следващия слайд, няма какво да кажа. След това, може би, така се подсещам за един въпрос, за една яснота, която аз самата имам нужда от професор Кюрчиев да получа, и затова предлагам към следващия слайд да преминем, където това е диференциалната диагноза. Диференциалната диагноза на синдрома на Сюгрен е всъщност диференциална диагноза на една колагеноза, независимо, че е малка колагеноза. Но това е огромния кош на вътрешните болести и отделно различни други медицински специалности и отделно тази необяд на клиничната имунология. Ето защо диференциалната диагноза винаги е пречупена и през личния опит на лекаря, който със съответните данни може да подреди и със своя опит, може да прецени следващата стъпка. По отношение на следващия слайд, той показва, да, напомня, поставена е диагнозата първичен синдром на Сюгрен, разбира се, с помощта на медицински консултации и мнения, които трябва да се базират първо въздействието върху качеството на живот на пациента. Това е, което интересува пациента, да бъде облегчен, когато да добие комфорт при тази денонощна липса и загуба на комфорт. И другото, разбира се, ние като лекари разсъждаваме върху очаквания ход на заболяването. И едва след това, спрямо тези функционални параметри или отклонения на болестта и спрямо обективната оценка, която е по скалата ESSDAI, и тя е въведена от 2010 година от EULAR, това е нашата обективна оценка. След това да може да преценим с какво лечение да подходим. Какъв да бъде терапевтичния режим. Тук обаче на този етап ще помоля да върне госпожа Ботева. Тогава, когато сме поставили диагнозата първичен синдром на Сюгрен, тогава с качеството на живот и с очаквания ход, тогава идва същинския сякаш конфликт.
Защо? Защото на везната, да кажем, имаме две блюда стоят и от едната страна това е пациента, който на тази везна, пациента с неговите с сухия синдром, с мъчителните преживявания, с дифузната болка, с хроничната умора, с това, което затруднява неговото ежедневие и той очаква подобрение от нас. Но от другата страна, на другата така везна, другото блюдо, е лекаря, който чисто медицински трябва да прецени каква е степента на поражение на другите органи, каква е активността на болестта. Разбира се, във всичко това трябва да има емпатия и има от страна на лекаря. Истината е, че пациентите с синдром на Сьогрен не са леки пациенти, не са лесни пациенти, защото независимо от желанието, което имаме да им помогнем, понякога те остават толкова безкрайно разочаровани в обективните данни и това, което трябва да дадем като информация, че да, понякога пишат и по сайтовете, оставете ги, за нищо не стават, загубих си времето. Но нашето желание е да можем да помогнем. И за това, като започнах с това, че днес се навършат 125 години от рождението на Хенрик Сьогрен, искам да подчертая, че при целия му опит и желание и отдаденост на болестта, в края на своя живот той заявява, когато го питат, заявява, че не мога да посоча, не може да посочи ефективно лечение на тази болест. И така, преминавайки към следващия слайд, където се питаме закъснялата диагноза, да, ще кажа няколко думи тук, защото ние не подценяваме оплакванията на нашите пациенти. Те не бива да бъдат подценявани. Дали тръгват през личния лекар, продължават към различни специалисти. Винаги трябва да бъдат оценявани, да бъдат сумирани и да имаме един поглед в дълбочина на тяхното състояние. Когато самите пациенти, а това не е рядко, те се отчаиват понякога, сами се отказват, но тези пациенти и закъснялата диагноза оттам нататък имаме една по-лоша прогноза за самия живот. Има повишена, късно поставената диагноза, обикновено върви с повишена смъртност, развитие на лимфоми, на сърдечно-съдови инциденти, развитие на солидни тумори, на злокачествени заболявания. Защо? Защото пациента трябва да бъде проследяван. Защо? Защото при пациентите с синдром на Сьогрен много по-често се развиват лимфоми. Защо? Защото при тях са по-чести определен тип карциноми, каквито са карцинома на щитовидната жлеза при тези жени, карцинома на устната кухина, в устната кухина или карцинома на стомаха. Той е малко по-различен, той е най-често лимфом и той е извън жлезите развитие на лимфом. Така че ние сме си взаимно нужни. Пациентите, освен с чисто медицинската част на подхода, да, имат нужда от явна емпатия и лекаря има нужда от степен на търпеливост, за да може да се пригоди към своя пациент. Когато към късно поставената диагноза се добавят и други фактори, като напреднала възраст при развитие на болестта, мъжки пол, засягане извън жлезни прояви, наличието на антитела, имунологични отклонения, това обичайно бележи по-лоша прогноза на болестта. На следващия слайд искам само да подчертая отново дискомфорт, да, с увреждане, да, и че при тези пациенти отново така припомням за ранната диагноза, сухотата на лигавиците, болката, която има дифузна мускулно-скелетна разлята,
хроничната умора, дневната сънливост, нощното безсъние, тревожност и депресии. Този букет, сякаш от субективни усещания, ние оценяваме и ще покажа промени в вкуса, сърбеж, гласа, сексуалната функция и ще помоля следващия слайд, където също има създадена така един консенсусен индекс, който оценява тези субективни така оплаквания, които са чрез оценени чрез средна стойност на 3 визуални аналогови скали. Самооценка на сухотата като степен, самооценка на болката в крайниците, в мускулите и самооценка за умората. Тогава, когато този консенсусен индекс, тази информация, която е дал пациента, е с тежък, инвалидизиращ сика синдром, но активността по СДАИ, която ние сме оценили, а там е количествена оценка по органи и системи, кои са засегнати, в каква степен, тогава остава водещо да се подобрява качеството на живот чрез мултидисциплинарни програми и, както подчерта и професор Кюрчиев, дали да включим един плакенил. Но ако имаме висока активност по скалата СДАИ, тогава ние ще пристъпим и към вече по-тежката артилерия на лечението. И още един слайд ще помоля. Те са 2 слайда, които всъщност и следващия слайд, моля, и следващия, на който всъщност това, което беше като информация поднесох, и моля следващия, заедно с унагледено с фотоси, с рисунки, с диаграми, моля за последния следващ слайд. И така, синдрома на Сьогрен и първичният синдром на Сьогрен представлява една колагеноза. И като колагеноза той събира в себе си цялата медицина, всичките медицински специалности, освен ревматологията. Да върнете, тук са неща, които представих. Така че към тези пациенти се изисква подход с много медицински специалисти или, както казваме, мултидисциплинарен подход. От личния лекар и разширява се кръга на медицинските специалисти. Както подчертах, пациентите с синдрома на Сьогрен не са лесни за диагноза, леки за проследяване, а дори понякога в тяхното страдание и в тежестта на сухия синдром трудно е да ги убедим, че има какво да им проследяваме, защото те смятат, че щом не се повлиява тая сухота, то нищичко не е направено за тяхната болест и за тях самите. Какво остава тук? И пак подчертавам, по някакъв начин за мен това остана наистина като един категоричен пример за лекар и за учен, самия Хенрик Сьогрен, който отдадено е проучвал болестта, лекувал е пациентите. 60 години почти от своя съзнателен живот, почти 60 той посвещава на тази болест. И за да имаме днешните степени на познание и да можем да помагаме, а такова е нашето желание. Благодаря за вниманието. Благодаря, професор Панчовска. Мога да оставя да стои този слайд, мога да го махна, докато текат въпросите. Значи, призовавам всички, които имат въпроси, да ги зададат един по един към професор Кюркчиев или професор Панчовска. Виждам, че професор Кюркчиев е отговарял в чата на един от въпросите. И аз виждам един въпрос, който е от Ирина. Да, и той професор Кюркчиев. му дойде времето, ще отговоря. След професор Кюркчиев вече... Да, той професор е написал вече в чата, но
Да ви кажа, аз благодаря за въпроса. Аз мисля, че засегнах тази тема, че в Да. междинната земя, в граничната земя, човек може да стои много дълго, може да остане там и завинаги. Стига да не прави глупости, на първо място да не взима имуностимуланти. Трябва да се предпазва от това, което просто може да наклони везните и ако си спомняте тази схема, постъпателната с стрелките, след синята зона, дето започваше автоимунитета, а преди това беше само автореактивността, такива пациенти трябва да направят всичко възможно, да се следят от ревматолог, периодично да си тестират антителата и да се направят всички усилия те да останат там, в граничната земя, защото другия път вече е пречупване на имунологичния толеранс и развитие на заболяването. Какво ще стане, никой не може да отговори. Сега не знам кой какво е писал за 20 години, 15 години, това не са сериозни твърдения. По този начин, според мен, да се определят нещата. Всеки има индивидуална съдба и до някаква степен това зависи от индивидуалното поведение на пациента. На първо място да не си подсилва, регулира, модулира имунната система, по мое мнение. Аз съм го казал това хиляди пъти, знаете. Да. Разбира се, имуностимулантите са забранени строго за нас. Искани се обаче да го знаят това и голяма част от вашите колеги. На мен още повече ми се иска да ви кажа. Защото много често те биват предписвани, знаете, от ваши колеги. Някакви други въпроси към професор Панчовска, към професор Кюркчиев? Аз бих искала също да се включа с едно запитване. Имах честа да се срещна с професор Кюркчиев, за което искрено благодаря. Всъщност той ми постави моята диагноза първичен Сьогрен. На 33 съм, още съм в търсене на подходящ ревматолог. Точно се чувствам както и професор Панчовска го обясни. Не мога да се доверя все още на лекар. Много бих се радвала да се срещнем на живо, за да разгледате моята картина и да продължим с лечение. Просто днес изключително ми беше от полза тази презентация. Бихте ли споделили къде в момента преглеждате, за да мога съответно да запазя час? Предполагам в град Пловдив. Да, така благодаря за интереса и към презентацията и възможността да ви консултирам. Преглеждам в град Пловдив и в кабинета, в който провеждам консултациите, има го в интернет. Той, като влезете, той е единствения посочен. Така единствения адрес, където се намира кабинета и където провеждам Мога да консултациите. го търся. Така че това мога да кажа, там е посочен и телефонния ми номер и бихме могли да съгласуваме вашата Добре, консултация. още бадя за час. Искрено благодаря. Желая аз да кажа нещо, госпожо Илиева. Първо благодаря за оценката много, но трябва да имате предвид, че аз не мога да поставя диагноза синдром на Сьогрен и никога не съм имал подобни амбиции. Моята работа е да дам имунологичните стигми, които да бъдат насочени към ревматолог, който с всички тези методи и с клиничния си опит трябва да постави диагнозата. Нашата работа е да подаваме сигнали. Радвам се, ако съм ги подал адекватно. Да, може би аз не се изразих правилно. Минала съм се пак и през ревматолог след това. Наистина просто станах изключително доволна. Наистина искрени благодарности за това. И аз благодаря за мнението ви. Професор Панчовска, аз намерих тук един адрес, който е в Пловдив, Любен Каравелов, номер 9. Това ли е? 9Б, точно така. Да, И 9Б. Добре, точно знам така. какво да... И в тази сграда, да, на това Да, да място знам какво да споделя. има няколко така медицински кабинети, център и това е мястото, да, за консултациите. Добре. Дали се Здравейте. чувам аз, че се пробвам няколко пъти? Да, чуваме. Да. Моля, Добър ден, здравейте, аз съм с много тежък синдром на Сьогрен, без никаква имунология. В рамките на 5 години бяха само сика синдромите, след което почна страхотно засягане на почти всички органи и системи.
в резултат на което А на титъра стана граничен 160, оттам не мръдна, а ревматолозите почнаха да се съмняват вече, че синдрома на Сьогрен преминава или настъпва едно проникване, оверлап симптом към лупус, към склеродермия и нещата излизат вече извън контрол. Искам понеже професор Кюркчиев каза, че когато е ниска имунологията или няма имунология, е по-нисък. По-слаб е синдрома на Сьогрен като протичане и засягане, но при мен нещата не са така. В момента съм с почти всички заболявания и системи, които се посочват. Бъбрици, черен дроб, сърце, черва, абсолютно всичко, което виждам и чета в учебниците по ревматология дори. Искам да чуя така професор Панчовска и професор Кюркчиев за този случай, който така излиза извън системите. Аз съм много доволна, чета и на двамата ви всички писания, които пишете навсякъде. Благодаря ви, че вие за първи път го засегнахте това нещо. За първи път почнахте да говорите за серонегативен синдром на Сьогрен. За първи път при вас преди година в нашата организация посочихте така нареченото проникване или оверлак синдром и от синдрома на Сьогрен вече влизаме в други заболявания на съединителната тъкан. Много ви благодаря. Всички въпроси, които ме интересуваха, ги виждам и чета при вас. Сега искам по-конкретно така, вие да ми кажете, в момента съм на плакинил и на иморан. След като се засегнаха органите и системите и бъбриците, нали? Вече съм на двете неща. Сухотата също си върви, много силна, не чак толкова, както беше в самото начало изгаряща, но въпреки всичко си има. Специално за мен, аз съм си едно душевно равновесие изградила един баланс в себе си, че просто трябва да се боря и да продължавам нататък. Много ви благодаря и на двамата и искам да чуя вашите отговори сега. Кой да започне, професор Панчовска? Професор Кюркчиев, мога и аз да започна, но това, което е вашата материя, ще се въздържа там да пристъпвам. Така, по отношение на първичния синдром на Сьогрен, вече се приема, че това разделение на първичен и вторичен синдром на Сьогрен е дидактично, т.е. то е изкуствено създадено, че първичният синдром на Сьогрен е самостоятелната болест, докато вторичният синдром на Сьогрен е прикачен, той е вторичен спрямо други автоимунни ревматични болести и традиционно се посочват ревматоиден артрит, системен лупус и системна склероза. Какво обаче с степените на познание, какво всъщност се доказва? Че при синдрома на Сьогрен имаме форми, при които до тук говорихме само за ревматични болести, но сухота можем да имаме при пациенти, при които има органоспецифични автоимунни болести, както е при тироидита на Хашимото, или което и тук няма да се разпростирам, първична билиарна цироза, сега с новото наименование автоимунния хепатит. Освен това, сухота може да има при друг вид системни процеси, каквито са амилоидозата и грануломатозата, но извън тесния спектър на ревматичните болести, при които да говорим за вторичен синдром на Сьогрен и при други автоимунни болести, част от които изброих, също може да имаме сухота, както пък и за злокачествените кръвни заболявания, за лимфомите. Така че ние по-скоро говорим вече за припокриване, синдроми на припокриване на различни, на няколко автоимунни болести,
колко са те. В някаква степен виждаме, изплува айсберга, но какво точно е отдолу и колко има скрито от нас, като че ли във времето това излизане на повърхността ще го видим, макар и във времето с известно закъснение. Аз мога да кажа това до тук и след това ще задам един въпрос, който ме е вълнувал винаги относно антителата и ще го задам на професор Кюркчиев. Благодаря. Аз също да се опитам да поясня. Значи, доколкото аз разбирам, вие нямате точна диагноза все още и нещата се въртят около оверлап, при покриване, с участие на синдрома на Сьогрен в него и вероятно, както каза професор Панчовска, нещата са стартирали с него, след което започва при покриването така. Какво може да помогнем ние като имунолози? Не знам, нали, къде, какви изследвания са ви правили, нямам представа. При вас, да. При нас и до каква степен нищо ли не е положително? Нищо. Последните 5 години Аната вече е гранична. Да, 1:160, да, това го разбрах. Иначе, споменахте склеродермия. Те за склеродермия правен ли е, примерно? Ами не, но да кажем имам фибрози, твърдяване. Значи от тази гледна точка аз ще закача тук един друг момент. Широките имунологични изследвания могат да дадат информация. Сега има и друга гледна точка, че чрез широките имунологични изследвания ние обираме пациентите и им взимаме парите. Но истината е, че те могат да дадат информация и ако, примерно, дори и за голяма сума човек получи информация, това, имайки пред какви са тези заболявания, може да се окаже, може много ценно. Може съответно и да не стане нищо. Може само да платите и да не получите своите отговори. Аз не мога да бъда категоричен. Но широките имунологични изследвания, аз лично категорично вярвам, извън всякакви финансови аспекти, че могат да дадат много подробна информация и могат до много голяма степен да насочат колегите. Така че помислете дали това не е някакъв вариант за известно изясняване на ситуацията около вас. Ами аз 15 години съм в клиниката по ревматология и мисля, че там, нали, колегите са си много добри и си ме Аз също така да. мисля, но изследвания за склеродермия не сте си правили. Ами не съм правила, но имам интерстиционна белодробна болест, имам За миозит изследвания. Разбирате, болестите, които ги имам, насочват натам. Аз разбирам, но антителата, които евентуално биха се намерили при широки имунологични изследвания, могат да насочат още по-точно. Това е идеята, която... Да. Те се усъвършенстват изследванията. Явно, че трябва да Точно така, има нови, да. Това е истината, но нещата изобщо не спират. Всяка година съм с ново автоимунно заболяване. Но успявам по някакъв начин да овладявам доколкото мога. Това е чудесно, но трябва по някакъв начин да сложите максимално ред в хаоса, ако мога така да се изразя. Да, сложила съм го и продължавам. Нямам пред само психологически аспект на нещата, който вие имате предвид. Имам предвид да се изясни максимално на къде отиват нещата и имунологията в широкия смисъл може да помогне, като широки изследвания могат да помогнат в този аспект. Поне това може да направим ние, нали? Да, следващия път това ще ми бъде целта. Защо тези заболявания, характерни за лупус и за склеродермия, се появяват и при мен? Трябва да се докаже имунологично. Но сигурно и тогава ще бъде отрицателно. Не знаем. Така си мисля, да. Много ви благодаря наистина от сърце. И аз благодаря. Здравейте, аз мога ли да се включа? Да, може. Здравейте, казвам се Михаела, на 38 години съм. Моя случай е много подобен на дамата преди мен. Тъй като от 6 години имам оплаквания с сухота, конюнктивити, кашлица, много болезнено гърло, правя и кризи с дигане на температура, болки в ставите, депресия, промени в настроението, обща отпадналост и болки в коленете и в ръцете.
Била съм при няколко ревматолога. А, Абсолютно цялата серология ми е отрицателна. В Иван Рилски е правена многото пъти, в които е правена, включително за склеродермия, включително за миозит, за анемии, целият панел, който е АНА профила, АНА скрининг, всички антитела, ревма фактори, комплементите, абсолютно всичко съм го правила, антистрептолизинови тип 3 и така нататък. Като до ден днешен продължавам да получавам тези кризи, сегашната ми е вече 20 и няколко дена. Един ревматолог ми е поставил серонегативен синдром на Сюгрен до момента, но никой така и иначе не може да докаже на 100% дали е това, което имам. Аз виждам, че има и неща, които, както дамата преди мен каза, са типични за лупуса. И един такъв въпрос ще вмъкна всъщност каква е разликата между двете заболявания, тъй като и при Сюгрена има системно засягане. Правила съм микробиология на урина, на фецес, на гърлото. Правила съм биопсия, където пише, че няма конкретни данни за Сюгрен. При сцинтиграфията пише, че има дифузно засягане на малки слънчени жлези, но паротидните са окей. И реално погледнато, един вид казаха ми: имаш фибромиалгия, отивай да пиеш антидепресанти. И сме до там и вече дори търся някакви варианти за чужбина, защото тук нищо не се открива буквално. Единственото, което имам повишено, е едно ИГЕ, което спадна много бързо след махане на глутена. Тъй като имам почти непрекъсната диария, но нямам болки. Калпротектина е в норми, изонолина е в норми. И това, което тук към професор Кюркчиев конкретно искам да задам. Исках да кажа, че хла е отрицателно също така. Ана никога не ми е била положителна. Мерила съм я и 1:80, и 1:100, и 1:160. Няма светене, поне така пише. Но на 2 пъти се появиха в резултатите. Единственото имунологично, което се появи, беше една атипична, пише атипикал П-анка, 1:40, след което спадна на 1:20. И гастроентеролога ми каза, че най-вероятно това може да се дължи на дразненето на червата от глутена. От тук нататък обаче правих лупус банд тест, кожен, който също е отрицателен. Правих скенер с контраст на всички вътрешни органи, които са абсолютно окей. Правих и АМР на глава, абсолютно чисто. Правих скенер само на бял дроб, също чист. Продължавам да имам въпросните оплаквания, които, повярвайте ми, от 2 години насам, след като родих и второто си дете, вече тотално просто не съм работоспособна. И аз съм фен на всички изследвания, каквото съм могла съм направила и защо не съм жалила време и пари, защото идеята е да се ровим максимално, за да се разбере какво се случва, но нищо не излиза никъде. И съм абсолютно, честно да ви кажа, обезверена. Какво да правя? Благодаря, извинявайте. Да се включа и да попитам професор Кюркчиев с няколко въпроси. Значи първо да задам въпроса. Зинофили ли сте увеличени някога? Прощавайте, може ли да повторите само отново, защото не чух? Еозинофили увеличени. Имали ли сте? Не, никакви, в кръвната ми картина е просто изрядна. Тя е изрядна. Няма ЦРП увеличено, няма СУЕ, няма ДКК, нищо, където и при вас съм правила в другата лаборатория, където се изследва кръвна картина, в Цибалаб, в Бодимед. Единственото, което в момента имам, един увеличен обем на еритроцитите, МЦВ, който е, примерно, горна граница е 96, тук е 98. Но това е сега просто в момента. Антитела срещу протеиназа 3 и миелопероксидаза изследвали сте си? Изследвани са, да, и то съвсем... Анти-ПР3, анти-МПО. Точно, тези двете ги изследвах. Сега отрицателни са, да, са съвсем... Това, което мога да кажа аз, че при атипична перианка обикновено се мисли за предимно 2 неща.
Едното е улцерозен колит. При вас калпротектина е добре. Скопия правили ли сте си колоноскопия? Калпротектина ми е завишен, Завишен ви е? Да, но пише следното нещо. Той е завишен, но пише, че не е толкова завишен, нали, един вид, че да бъде от някакво огромно значение, нали, в случая. Не е примерно 260, мое е 116, при горна граница 50. 50, да. Да. Въпросът е, че при наличието на атипична перианка, била тя и 1:40, и 1:20, обикновено се мисли за две неща. Гастроинтестинално заболяване, което засяга или червата, или съответно черния дроб от формата на автоимунен склерозиращ холангит. Обикновено за тези две неща се мисли при атипична перианка. И сега от тук нататък гастроентеролога трябва да изключи тези неща или да ги включи. Както разбирам, той ги изключва, така ли е? Чувате ли ме? Има някакъв проблем с връзката. Нещо се срина ли? Изчезна. Да, нещо се случва. Не знам докъде ме чухте. Доколкото разбрах, Тя е от адски много време, но не обяснява другите ми симптоми, защо непрекъснато гърлото ме боли така зверски, защо има такива дифузни промени в малките слюнчени жлези, защо поддържам температура 37,5. Да. Може ли след това, имам ли връзка, за да говоря? Да. Имам ли? Чувам ли? Чува ли се? Да, чуваме. Чува се, добре. Значи за Михайла, която така изброи, че дълъг е този период, тя има сухота в устата и сухота в очите. Освен като нейно усещане, пробите, които са направени, класическите за сухите очи, положителни ли са тези проби? В Иван Рилски, когато бях приета в ревматологията, бяха гранични. Скорошните, които съм правила, бяха нормални. Тоест, освен Ширмер теста, времето за разпад на слъзния филм и другото е то не е вече, се прави с флуоресцин. Тези три проби са отрицателни еднопосочно. Така ли? Освен тест на Ширмер, друго не ми е правено специално. Значи ето, за това уточнявам, че още от времето на Хенрик Сюгрен обективни разширява се и изследването трябва да бъде в неговата пълнота. По отношение на сухотата, която имате в устата и която е мъчителна, казахте, че имате еднократно биопсия на слюнчени жлези. Така ли? Да, точно така. Която от малки слюнчени жлези. И че имате сцинтиграфия, която потвърждава, че има промени само в субмандибуларните, но не и в паротидните. Така Точно. ли казахте? Да, Големите са паротидните. Да. Така, значи уточнението тогава е, че има дисоциация между това да има синтиграфска находка, че има проблем с слюнчените жлези, а от същото място, т.е. там, където е правена биопсията, не се откриват промени. Синтиграфията ги открива, а биопсията не ги открива. Пише, че има съвсем, извинявайте, че ви прекъснах, пише, че има съвсем дискретни инфилтрати, единични в малките слюнчени жлези, но няма, изобщо няма картина, каквато е типична за Сюгрен. Така, но тук има едно уточнение и аз го подчертах, че независимо от метода на биопсия, в биопсичния материал трябва да има поне от 4 до 6 слюнчени жлези. Тази част аз не мога да я коментирам, но дисоциацията, за която казвате сцинтиграфията да открива промени, че не натрупват, а на биопсията да намира, че са нормални, идеални, те би трябвало тогава едното не съответства на другото. Третия ми въпрос е, тъй като поддържате, т.е. по очите уточнихме уточнихме по отношение на устата тази дисоциация. Втория момент.
Трето и четвърто, че имате сухота, която е и в очите, и сухотата в устата. По отношение на поддържането на тази сухота, която е мъчителна и казвате, тя е дори в гърлото. Правено ли ви е специфично, а и както я го нарека, там са няколко възможности за диагнозата на хронична кандидозна инфекция, която може да бъде в еритемната форма, но по никакъв начин не е задължително да бъде като напръскано с извара класиката. Това е още един неуточнен момент за мен. Има ли такава кандидозна инфекция? Казахте, че поддържате температура. Какво ви е суето и какъв е C-реактивния белтък? Уточнявате нормални или поне единия показател е раздвижен по някакъв начин. И освен това... Отговарям. Да. М? Да отговоря ли? Казвам, да, ето, Да. изчаквам това уточнение. СУИ или ЦРП? Има ли поне един нито патологичен? Не, нито един от двата показателя някога не е бил повишен. През всичките Така, години, включително и в кризи. никога. А относно гърлото съм направила 3 микробиологии на 3 различни места. Точно Микробиология, от така, гърлото. Да, от гърлото, така, специално за кандидозата. Точно за да така, изключа някакъв такъв проблем. А така. иначе за симптомите за самия сюгрен, аз съм имала нощи, в които не мога да дишам, защото гърлото ми е толкова сухо, че не мога да преглътна и пия непрекъснато вода. Пия, пръскам и спа с увлажнител. Защото аз не мога да дишам, защото не мога да си поема въздух. Но вие казахте, че всичко това, което започва от устата и продължава надолу в червата, имате консултации от гастроентеролог, имате направена колоноскопия в тази Нямам хистология направен. или нямате, Нямам защото при колоноскопия. сюгрените има лимфоцитарен колит и това е находката от биопсията. Но така да вървим от устата, коментирахме сухота в очите, сухота в устата, къде не са всичките тестове, къде има дисоциация. И другото е, че имате оплаквания надолу по хроносмилателния тракт от червата. Няма колоноскопия, няма биопсия. Не, че трябва да е крон от устата до ануса, но значи, надолу по храносмилателния тракт също няма едни от основните изследвания, за което е професор Кюрчиев. Попита, имате ли колоноскопия и съответно биопсия? Нямам, не са ми правени, просто защото, честно казвам, не мога да се събера, за да отида и на такова изследване. Просто казвам, ето тук C-реактивният протеин е 0,6, а СУЕТ последното е 2. Антимиелопероксидазата е 0,6, антипиар протеиназата 3 е 1. Тези бременности, и казахте и втората бременност, това е без да е имало репродуктивен проблем, хормонално лечение в хода на Абсолютно никакви. болестта. Не, Това също никакви. не. И е Абсолютно протекла нормално. Абсолютно. спокойно бременностите. Това до тук бих могла да коментирам под формата на въпроси. По този начин. Аз също като професор Панчовска смятам, съдейки от перианката и увеличения калпротектин, че е много възможно да има автоимунен процес в червата, нищо чудно под формата на улцерозен колит, дори да не е крон или нещо подобно, така че бих ви посъветвал този въпрос да го изчистите при все неприятното изследване, което е колоноскопията. Добре, професор Крюкчиев, аз ще направя всичко, каквото трябва, но въпрос е ревматологичните ми оплаквания с целите болки в цялото тяло, с болките в коленете, с болките в пръстите, болките в врата и в гърба. Съвсем спокойно могат да се дължат на автоимунно чревно заболяване. Могат да И се това дължат. има. Да, разбира се, че могат. Професор Панчовска да уточни, може и по-добре от мен, но... Добре. Не знам дали е добре. Фибромиалгията като синдром, без да има миозит същински, а тези
мускулни болки, разляти, без миозит. Тук пък ще отварям скоба какво показва електромиографията и ензими, които се пускат рутинно и за миозит, но такава дифузна разлята болка може да съпътства и сюгрена, може и при чревни автоимунни заболявания. Тоест тази картина, която е характерна за Сюгрен, би могла да се появи, ако има чревно автоимунно заболяване. Тя би могла да припокрива и това пак ще е потвърждение, че когато отдолу започва да избутва имунологията нагоре като айсберг, клинични прояви в дълбочина, има няколко припокриващи и автоимунни синдром. И един последен въпрос имам. Правила съм изследване за лупус антикоагулант, при които има 3 показателя. И при него единият от тях ЛА2 ми е повишен с малко. Това означава ли, че трябва да се насочвам към лупус като диагноза или нищо не означава? Ако искате аз да отговоря за това, защото дисертацията Професор ми е Георгиев, да. Значи, лупус антикоагулант не е антитяло, а това е това е функционален феномен. Крайно неточно наименование. Обикновено това са антитела срещу бета-2 гликопротеин 1 или срещу протромбин. Тоест, ако сте си изследвали антикардиолипин, антипротромбин и анти-бета-2 гликопротеин 1 и те са отрицателни, приемате, че антифосфолипидните ви антитела са отрицателни. Това с латата не мисля, че е много разумна идея. Разбирам. Тоест не ни води изобщо към лупус Не мисля. като Единствено диагноза. името е такова, точно както ревма фактора, за който стана дума. Нали, ревма фактора значи ревматоиден артрит, лупус антикоагулант значи лупус или лупус бан тест. Това е малко така терминологично неточно. Антифосфолипидните антитела, които има смисъл да изследвате, са 3. И вероятно сте ги изследвали. Антикардиолипин, антибета-2 гликопротеин 1 и антипротромбин. Това ви покрива лупусния антикоагулант като понятие. Разбирам. Антикардиолипин, протромбин и бета. Бета-2 GPI му викаме ние, бета-2 гликопротеин 1. Не са изследвани, професоре, защото никой не ме е насочил на там, но сега ги записах и ще ги изследвам. Изследвайте ги, трите са 60 лева. Да, при вас има ли ги? Как? Добре, идвам утре. Заповядайте. Да, много уточним нещо. Много съм ви благодарна и на двамата за насоките, защото просто когато човек е отчаян и търси, рови, чете, ходи, пита, пуска кръв насякъде и така нататък, в един момент наистина, когато не можеш да функционираш нормално, просто всяко нещо е някаква надежда, че нещо ще се открие и нещо ще се случи положително. Благодаря и аз на професор Кюркчиев и Панчовска и аз, доколкото разбирам, гастроентеролога тук трябва да играе важна роля. Да, ултрацелозен колит. Да, за съжаление, симптоматиката ставната Да. да е свързана и с това. Професор Панчовска, вие искахте нещо да говорите, да питате професор Кюркчиев, Слушам което и аз. би могло да е полезно и за нас като аудитория? Да, ще го попитам спрямо такива литературни данни, че ХЕП-2 клетъчната линия за изследване на антинуклеарни антитела, но ХЕП-2 клетките не експресират достатъчно ро-антителата и за това при 10% от пациентите с синдром на Сюгрен те могат да имат положителен ELISA тест за тези антитела при отрицателен с имунофлуоресценция. И кога, в кои случаи, като разсъждаваме, е препоръчително да засичаме имунофлуоресценцията с ELISA за ро антителата. Това беше все още е точно проблема, който вие казвате. Някога беше много по-голям. Включително в Пловдив
вероятно знаете, професор Мурджева участва в разработването на алтернатива на ХЕП-2 клетките. Линията мисля, че се казваше Макой Пловдив и беше алтернатива на ХЕП. Имаше сравнения интересни, специално и по отношение на РО. Така или иначе, линията е с сходни характеристики. Мисля, че вече не я правят. Не знам по какви причини. Въпроса го задавам без да имам никаква информация за тази Да. предистория. Да, аз да го кажа, да, защото и с нея много сме говорили за това. Някога по-старите варианти почти не се хващаше РО. Сега, както казвате, да, 90, например 10% от случаите може да се изпусне. Слава Богу, разполагаме и с други методи, ELISA тестове, dot-blot тестове. И сега вие питате в какви случаи трябва да се пускат и двата. Аз като имунолог ще ви отговоря, като имунолог печалбар, ще ви отговоря във всички случаи. Във всички случаи, защото става въпрос за важни неща. Тоест, нашите методи не са съвършенни. Все по-съвършенни стават. Но много пъти имаме случаи отрицателна АНА, положителни ELISA тестове. Не само за РО. Имаме и обратните случаи. АНА до небето, от блотовете нищо. И аз съм ги коментирал и ние ги коментираме доста пъти. Заради това аз съм привърженик така на широката диагностика, защото едно да хване, вече може да насочи нещата по-добре. Нашите методи не са съвършени, въпреки че в сравнение с преди 20 години, когато започнах да работя, разликата е, даже 24 години, малко се подмладих, разликата е изключително така позитивна. Но във всички случаи, колкото повече така подходи, толкова повече нарастват шансовете, а в случая говорим за важни неща. Така че това мога да отговоря, професор Панчовска. Благодаря ви. Благодаря. Аз си мисля, че виждам, че почти 8 часа и предлагам да сложим край на вебинара. Знам, че вероятно има още въпроси, но ако продължим, ще останем до 10 часа. Така че си запазвам правото за някой следващ вебинар да ви поканя да участвате, тези, които не сте успели да си зададете въпросите, или пък вече, ако имате нужда от консултация с ревматолог и конкретно за синдрома на Сюгрен, в групата под поста за вебинара публикувах координатите на професор Панчовска. Професор Кюркчиев, всички знаете къде да го намерите, ако имате нужда от него, от колегите му. Само да давате повече часове, професоре, в Супердок, че направо това е като дефицитните стоки, когато бяхме млади. Знам, но нали знаете, и ние имаме някакъв капацитет, който... Шегувам. Да, сега лятото сме го понамалили, наистина, но... Това беше в кръга на шегата, знам, че... Не, аз се присъединявам. Да, не са достатъчни часовете, давайте повече часове. Присъединявам. Така. Затова благодаря много на всички, на вас, професор Панчовска и професор Кюркчиев. Благодаря много за отделените 2 часа. И ние благодарим. И надявам се да е било полезно. Аз ще публикувам записа, само да го сваля, за да може да се гледа за напред. Благодаря ви. Приятна вечер. Отивайте да пиете бира или каквото пие. Точно това ще направя, да ви кажа. Даже вече и аз пресъхнах. Да. Ами, до скоро, значи, тогава. Приятна вечер. Благодаря. Довиждане на всички. Благодаря и аз. Довиждане. Довиждане на всички. Довиждане. Довиждане.